Аз помня чудно мигновение. Яви ми се и отлетя. Ти, мимолетното видение. Ти, дух на чиста красота. В копнешна гордост, безнадеждна, в шума на светски суети, звучеше в мен гласът ти нежен, сънувах милите черти. С години бурята метежна разся предишните мечти. Забравих аз гласът ти нежен и твоите ангелски черти. В пустош, в мрачно заточение, течаха дните ми без брод, без божество, без вдъхновение, без сълзи, без живот, любов. Душата трепна в озарение и ти отново долетя. Ти, мимолетното видение, ти дух на чиста красота. Сърцето бие в упоение и възкресява в порив нов и божество, и вдъхновение, живот, и сълзи, и любов. Разпознахте Александър Сергеевич Пушкин и едно от най-прекрасните, най-великите и най-известни стихотворения за любовта с посвещение на А.П. Керн. Това е руската дворянка Анна Петровна Керн, в която Пушкин се влюбва в едно знойно лято до полуда в имение в Тригорское. Това е една страстна, но твърде кратка любов, която след това носи огорчение. Да, всъщност любовта е причинила едновременно и толкова поражения, и толкова възходи на човешкия дух, но благодарение на това чувство сме наследили прекрасни стихове и музика. Какво е любовта без романтиката? Представителите на руския романтизъм са ненадминати в създаването на ярки и чувствени образи и в поезията, и в музиката. Затова тази ноемврийска вечер, която носи като че ли една особена носталгия за лято и усещане за лято, посвещаваме на романтичната руска музика с участието на солисти на камерна опера Благоевград. И сега ми е приятно да поканя на сцената Гергана Янчева и на пианото Милена Томанова и първата песен в днешния концерт «Ой, цветет калина» от Дунаевски.
градините среднощни от пролет замъглени, унесен слава и пее над роза, вдъхновено. Но розата прекрасна, студена е, себична, и влюбените трели не чува, безразлична. Така и ти, поете, възпяваш красотата, но тя отвръща хладно, далечна, непозната, не чува и не чувства сърцето на поета, цъфти самодоволна, а то изтлява клето. Александър Сергеевич Пушкин, Славей и Роза. А сега ще чуем Сред мрачна и гней от Чайковски в изпълнение на Михаил Михайлов. На пианото отново Милена Томанова. От златна чаша цял живот, незрящи, ние пием. Сълзите стичат ни се от очите и я мият. Когато миг преди смъртта превръзката ни падне, изчезват всичките неща от нас, желани жадно. Тогава виждаме, че тя е празна златна чаша. Мечта била е течността. Мечта, но не е наша. Михаил Лермонтов, Чашата на живота. Продължаваме с поезията в музиката на Рахманинов. Полюбила я печаль свою в изпълнение на Теодора Петрова. Любила я, любить
че посветих своя живот на музиката, дължа на Моцарт. Дълбоко съм убеден, че Моцарт е най-висшата кулминационна точка, до която красотата е достигнала в сферата на музиката. Благодарение на Дон Жуан аз разбрах какво е музиката. Съкровеното обяснение в любов към гениалния Амадеус Моцарт е на Чайковски, написано 100 години след премиерата на операта Дон Жуан или Наказаният развратник. Сега ще чуем романтичната серенада на Дон Жуан от Чайковски в изпълнение на Добромир Момеков. Уважаеми дами и господа, моля за извинение, че прекъсвам този прекрасен концерт, но аз съм поканил Ботьо Янчев, едно от имената в оперното изкуство. С неговото изпълнение искам да изкажа благодарността от името на моите колеги в операта, благодарността към директора на Българско национално радио Благоевград Ели Каменичка. Цяло уважение! Изказвам благодарности и към екипа, който тя ръководи. Това е един изключителен, аз съм възхитен от самите тях.
любил вас, и все былое в отжившем сердце ожило. Я вспомнил время золотое, и сердцу стало так тепло. Я вспомнил время золотое, и сердцу стало так тепло. Тут не одно воспоминание, тут жизнь заговорила вновь, и тоже вас очаровала, и тоже в душе моей любовь, и тоже вас очаровала, и тоже в душе моей и тоже вас очаровал, и тоже в душе моей. На такива дами да пееш. Маестро и човек оркестър. Ботьо Янчев и Петър Радевски. Благодарим ви за това сърцато изпълнение. А ние продължаваме с Николай Римски-Корсаков и неговата опера «Садко». В музиката си Римски-Корсаков е използвал широко руския песенен фолклор. Тук са намерили място почти всички видове руски народни песни, епически, протяжни, обредни, танцови, хороводни, частушки и така нататък. С този разнообразен материал композиторът е искал да обрисува по-пълно и да характеризира по-точно многобройните категории участници и отделните действащи лица. Садко е сложен и многопланов образ, едновременно мечтателен, поетичен и енергичен, смел и волеви. Садко е певец и гуслар от Новгород, а Любава Буслаевна е негова жена. Любава очаква любимия си, но нейният съпруг не е същият. Садко мечтае за подвизи и слава, а към нея жената съвсем е охладняла. Любава, разбира се, тъгува. Ария на Любава от операта «Садко» на Римски-Корсаков ще чуем в изпълнение на Гергана Янчева, на пианото отново Елена Томанова.
Най-голямото качество на всяко изкуство е неговата искреност. Това са думи на Сергей Рахманинов. В музиката на Рахманинов заедно съществуват страстни, бурни пориви и в същото време опойващо поетическо съзърцание, волева решимост и трепетна чувствителност, мрачен трагизъм и възторжена патетичност. Точно като водите през пролетта. Сега ще чуем Пролетни води от Сергей Рахманинов
в изпълнение на Михаил Михайлов. Гората Златна всичко изговори на своя брезов радостен език. И жерави в печалните простори за никого не жалят в този миг. Кого да жалят? Странник е човекът, едва дошъл, напуска своя дом. Луната ясна и конопът нека за мъртвите мечтаят мълчешком. Лети, лети на жеравите клина. И аз стоя сред къра опустял, макар че веселата младост мина, сега за нищо не изпитвам жал. Не жаля за пропуснати години, за прецъфтелия в душата цвят. Горят, горят огнища на рябини, но те не топлят, а навяват хлад. Ще цъфнат пак рябиновите клони и пак ще никне жълтата трева. Както дървото тихо листи рони, така аз роня горестни слова. И като вятър в пустите простори, ако ги пръсне времето за миг, кажи, гората всичко изговори на своя брезов радостен език. Сергей Александрович Есенин. А сега ще чуем приспивна песен от Николай Римски-Корсаков в изпълнение на Теодора Петрова.
известно, Чайковски винаги води обширна и подробна кореспонденция, в която всъщност дава много данни за своята творческа работа. В едно писмо до меценатката си фон Мек от 26 декември 1889 година композиторът дава твърде обилни сведения за написването на Дама Пика. Избрах за сюжет на новата си опера Дама Пика от Пушкин. Това стана така. Преди 3 години брат ми Модест написа либрето върху Дама Пика по молба на някой си Кленовски, но той се отказал да напише музиката. Директорът на театрите Всеволожки предложи аз да напиша операта и то още за следващия сезон. Той ми каза това свое желание и тъй като то съвпадаше с моето решение да избягам за известно време от Русия и да се заема с писане, аз се съгласих. И ето, сега живея във Флоренция, имам твърде удобно и осигурено от нашествието на познати убежище, в което преди 8 дни започнах своята работа. Работя с най-голямо желание и със съзнанието, че все още не съм се изчерпал и че операта ще стане хубава. Чайковски завършва Дама Пика за 44 дни. Първото изпълнение е на 19 декември 1890 година в Петербург. Дама Пика може би е най-голямото оперно произведение на Чайковски. Никоя друга негова опера не е получавала толкова високи оценки. Арията на княз Елецки е любовното му обращение към годеницата му Лиза, наситено със силни страсти и душевни вълнения. Ще чуем ария на княз Елецки от операта Дама Пика от Чайковски в изпълнение на Добромир Момеков. Ой,
Zaju setaj talu, za straždobamja vsej dušoj. Ja vas lublju besmerno, bez vas nie myślю napražit, ja podvig svoj besprimernaj, a to сейчас na vas veršit. O miloja, Изглежда, Чайковски е черпил доста вдъхновение от Пушкин. Евгений Онегин е руски роман стихове на Александър Пушкин. По този роман Пьотър Чайковски пише едноименна опера. Акцентите в операта Евгений Онегин са два. Любовната интрига между Онегин и прекрасната външно и душевно млада провинциална дворянка Татяна и промяната в живота на главния герой вследствие нелепото убийство от негова страна на приятеля му Владимир Ленски на дуел заради женска чест. Основното послание е за трагичния ход на живота на руското дворянство, което своята самовлюбеност и суетност пропуска поради фатални грешки да се наслади на радостите на човешкия живот заради модерното тогава съчетание на егоизъм, идентизъм. Евгений Онегин и Владимир Ленски, двама приятели, застават на дуел един срещу друг. И двамата осъзнават цялото безмислие на този дуел, ала изостреното им чувство на достоинство и криворазбрана гордост не им позволяват да се сдобрят. Секундантът дава знак, отеква изстрел и Ленски пада мъртъв. Ария на Ленски от операта Евгений Онегин от Пьотър Илич Чайковски ще изпълни Михаил Михайлов.
Сердечный друг, желанный друг, приди, приди. Желанный друг, приди, а твой супруг, приди, а твой супруг, приди, приди. Я жду тебя, желанный друг. Приди, приди, я твой супруг. Куда вы удалились, золотые дни, золотые дни мои? Секундантът дава знак, Петък Баистрави Ленски пада мъртъв. Ода.
Любовта е явление, което удължава живота на човечеството, но съкръщава живота на човека. Ови, в руската класика има доста примери за това. Отново се връщаме към Дама Пика на Чайковски. Лиза е сгодена за княз Елецки, но е влюбена в Герман. Тя му определила тайна среща, в която иска да научи истината. Той ли е виновен за смъртта на старата графиня, нейната Леля? Лиза е сигурна, че Герман е жертва на обстоятелствата и не може да извърши престъпление. Измъчих се, изморих се, ден и нощ все за него мисля. Всичко в живота, което обичах, радостта, надеждите ми се разбиха. За нейно съжаление, от думите на Герман тя се убеждава, че той е виновен за смъртта на Леля. Ария на Лиза от операта Дама Пика от Чайковски ще изпълни Теодора Петрова. Thank
озарение и ти отново долетя, или молетното видение ти дух на чиста красота. Сърцето бие в упоение и възпитание. Михаил Михайлов! Добромир Мометов! И Миляна Томанова! Е направила на човечеството едновременно и толкова поражения, и толкова вдъхновения, че ни е оставила наистина невероятна съкровищница от поезия и музика. Благодарим на всички вас, че споделихте този концерт в голямото концертно студио на Радио Благоевград с солистите на Камерна опера Благоевград. Присъединете се към нас във Фейсбук страницата на Радио Благоевград, за да видите снимки от цялото това събитие, за да следите всички останали събития на Радио Благоевград и на Камерна опера Благоевград, с които ние сме ви чудесни партньори. Още веднъж вашите аплодисменти за Теодора Петрова, Гергана Янчева, Михаил Михайлов, Добромир Мометов, Миляна Томанова, Камерна опера Благоевград.